Електронната система за прием на първокласници за новата учебна година в Шумен стартира днес в 10 часа и 1 минута. Кандидатстването за първокласиране ще продължи до 23 часа 59 минути на 7 юни, а резултатите от него ще бъдат обявени на 13 юни. Записванията на приетите деца са от 17 до 19 юни. Свободните места за второ класиране ще бъдат обявени на 21 юни, а електронната система ще бъде отворена отново на 24 юни. Третото класиране стартира на 5 юли. Чрез тази платформа родителите могат да регистрират, редактират или да отказват документи.